клипче номер 212, Виктор Кражевски, 5 години. Айде, пей. Спей нещо. Айде, мама, спей нещо, да. Или кажи едно стихче. Поздрави марсианца. Кажи колко обичаш марсиан. Ти обичаш ли марсиан? Кажи нещо. Айде да, Вики. Айде да те снимат мама. Вики. Добре. Усмихни си. Усмихни си и помахай за чао. Айде, усмихни си и помахай. Чао, чао.